Лидерът на партия Алтернатива за българско възраждане Румен Петков, водачът на листата за Добрич доктор Николай Бекеров и кандидатът за народен представител от Варна доцент Георги Кючуков представиха акценти от предизборната си програма днес в Добрич. Аз съм потомствен лекар от много години. Моята фамилия упражнява лекарската професия в град Добрич и сме помагали няколко поколения за здравеопазването в града. Моят акцент конкретно ще бъде в сферата на здравеопазването. Стремежа е при влизане в парламента, съответно и аз като кандидат-депутат, да се създаде изключително нов модел на здравеопазване, където здравето не е стока, болниците не би трябвало да са търговски дружества и съответно хората да бъдат пациенти, а не клиенти. Това е основният акцент в програмата в здравеопазването, като се включва и много промени, свързани в извънболничната помощ, малките населени места да бъдат обхванати от здравни грижи, създаване на хосписи, дневни стационари за помощ на възрастните хора, тъй като населението е много застаряващо в областта, и демографската криза, която тя е на национално ниво. Ние търсим доверието на гражданите за възстановяване на нормалния живот в работеща държава, заяви Румен Петков. Нормалният живот във всички измерения и параметри, защото през последните месеци пропускаме около себе си идеите за легализация на проституцията, идеите за фаворизиране на еднополовите бракове, идеите, които поставят обществото ни в много унизително положение, идеи, по които не се говори публично, но идеи, които утре могат да бъдат материализирани в Народното събрание от техните носители. И затова основният ни апел е: подкрепете нашите кандидати с номер 6 за нормален живот в работеща държава. Гордея се с кандидатите ни, защото в огромната част това са млади енергични хора. Никой от тях няма притеснения, но всички те излъчват професионално достоинство, излъчват човешко достоинство и носят в себе си този дух, който е нужен на държавата ни и на парламентаризма, ако искаме действително България да отбележи своята 1340 годишнина с достоинство, защото ние сме смаяни от факта, че българските институции подминават това, че тази година се навършват 1340 години от основаването на българската държава. Смаяни сме от факта, че, например, други ден се навършват 35 години от произнасянето на съда в Рим, с който България и Сергей Антонов се обявяват за невинни, една от най-грозните манипулации от заключителния етап на студената война беше срината, но тя беше изцяло за наша сметка. И това някак си остава незабелязано, което ни лишава от тази гордост и самочувствие, която ние сме получили от родителите си и която трябва да дадем на децата си. Точно в Добрич ми се иска да дам един пример за катастрофата в аграрния сектор. 89-та година ние сме произвеждали 1 200 000 тона месо. За да изхранваме 6-7 милионното си население сега, са ни необходими 400 000 тона месо. Говорим за нормално изхранване на гражданите. А ние произвеждаме 120 000 тона. Трябва да си дадем сметка с какво си храним населението, в това число децата. Това месо, което внасяме от далечния север, то е дълбоко замръзено и в общи линии е мой набор. И ако считаме, че това е нормално, трябва да продължим да бутаме земеделието в същата посока, в която то върви сега. Основен, да не кажа единствен сектор остана зърнопроизводството. Съсипахме плодовете и зеленчуците, съсипахме животновътството, а ние предлагаме специален фонд държавен за развитие на малките и средните общини, както в земеделието, така и в икономиката. И ако това не се направи, не бива да очакваме, че само средствата от Европейския съюз са достатъчни.
Петков коментира и ситуацията с коронавируса. Има един друг въпрос. Хубаво, искаме да се паспортизираме, което си е медицински фашизъм без всяко съмнение. То срива целият замисъл на европейската конструкция за свободно движение на хора, стоки и услуги. Но хубаво, тук ще правим ваксини, ами с заболелите от спин, какво правим? А защо, ако аз съм болен от спин, жена ми не трябва да знае? Що ако лекарът каже на жена ми, аз мога да го осъда, аз искам паспортизиране и на болните от спин. Или да почнем да слагаме значки. Така че има неща, които минават всякаква мярка и ако обществото не се противопостави, трябва да знаем, че отиваме твърде далече и се боя, че има стъпки, от които назад няма да има връщане. Защото сега внушенията вакцинирайте се, тези възрастните хора от Опанец тук, някой да пита какво става, как стана, що така се получи, кой носи отговорност. Никой не се интересува за тях. Ние днес ще отидем до там, но да подчертая дебело, внушението вакцинирайте се идва от тези, които поръчаха милионите ваксини. И сега те се чувстват длъжни да пласират ваксините, за да покажат, че не е въпрос на грозен рушвечилък. Трябва да има мярка в тези неща и ако ние като общество искаме да имаме тази Европа, в която сме се борили да влезем, ние трябва да се борим за тази Европа, която отхвърля шкафчето с милион евро до главата на който и да е министър-председател и която прави недопустима спекулацията със здравето на хората. Програмата на АБВ е единствената, която обхваща всички сектори на икономиката, социалния и политически живот, подчерта доцент Кючуков. В момента сме в пика и вече, може би, в залеза на една безпрецедентна предизборна кампания, която се състои почти в отсъствието на хора и напълно в отсъствието на послания към хората, които трябва да гласуват. Всички партии, чието документи четахме, дават своите идеи в някоя отделна насока. Един в здравеопазването, сега това е най-модерното, други в областта на селското стопанство, трети в областта на енергетиката. Ние си направихме труда и направихме една програма, която обхваща целия наш обществен живот и смятам, че това е единствената програма, която обхваща всички сектори на икономиката и в социалния и политически живот. Доктор Бекяров каза много добре за реформата в здравеопазването. Искам да подчертая и още нещо, че ние предлагаме освен промени по принцип, ние предлагаме и промени в финансирането, начина на финансиране на здравеопазването, защото тази система, която е сега, се оказа, че е абсолютно неефективна. Това е система на източване на вноските на всеки един от нас от определени хора. И за това смятам, че единствената цялостна програма предизборна за тези избори е на политическа партия АБВ с номер 6. Пред вас виждате един достоен млад лекар, който помага и дълги години още ще помага на населението на град Добрич и смятам, че бихте могли да го подкрепите и да му имате доверие, той ще го оправдае. Подкрепете Николай, защото и професионално и човешки той е призван да носи отговорност пред хората и няма да сбъркате в този избор. Представителите на Алтернатива за българско възраждане разговаряха с граждане в парк Свети Георги. Част от тях заявиха своята подкрепа за доктор Бекяров. Исках да дойда да го подкрепя, защото наистина той е много добър невролог. Разчитаме на съдействие, подкрепа, да. Номер 6 за АБВ. Да, АБВ, да. За нормален живот. По-късно представителите на партията дариха книги на читалище Добрич 2017. Купуването и продаването на гласове е престъпление.